Значи трябва да говоря по-високо. Това е лошо. Но, щом трябва, ще говоря. Казвам се Антон Илиев. Управляващ съдружник съм в бутикова агенция за недвижими имоти в ГНП и ще се радвам да ми задавате въпроси, дори да ме прекъсвате. Относно частните търгове за имоти започвам направо по същество. Не случайно първа точка в моята презентация се отнася до оценката на имота. Знае ли някой защо, след като вие не ми задавате въпрос, аз ще ви задам? По-силно. Знаете ли защо оценката на имота е най-важната част в частните търгове? Всъщност, оценката на имота е също толкова важна, както при частните търгове за продажба на имоти, така и при продажбата на имоти в класическа продажба, която отнема от 3 месеца до плюс безкрайност, примерно 3 години. Когато не се определи пазарната цена правилно, началната цена на имота за продажба, независимо дали е на търг или в свободна продажба, това нещо може да компрометира всичко и да провали и частният търг, ако има такъв, и класическата продажба. Тъй като при частния търг се търси максимален резултат в максимално кратки срокове, затова е важно първоначалната цена да е ниска, за да привлече по-голям интерес. Лесно се определя цената на стандартен апартамент, панелен или ЕПК, по-трудно е да се определи цената на земеделски имот, парцел, търговски обект или нещо, което е по-встрани от по-голямата част от търсенето на пазара. За разлика от всички други търгове, при частните търгове условията могат да бъдат много гъвкави. Понеже стана въпрос за кредитирането, то не е много извън тази тема. Предполагам, знаете, че при частните търгове всъщност няма никакъв проблем да се финансира сделката чрез класически ипотечен кредит. Тоест, разлика няма, защото това е една стандартна продажба. И в тази връзка, ако някой реши да кандидатства за кредит, може да го направи преди да се яви на търга, да бъде одобрен от банката по доходи. След като това стане, вече, ако спечели търга, може по един класически начин, естествено с първоначалния задатък, да кандидатства за кредит, да го получи и така. Стигнахме до стъпката за наддаване. Тя не трябва да бъде нито много голяма, нито много ниска. Не знам дали някой има идея защо това е така. Никой не ми задава въпроси, продължим нататък. Стигаме до рекламния бюджет, който... Да, ще задам един въпрос за тази дискусия. На мен ми предстои лично да продавам един парцел в София и си мисля за тъга като възможност това ще се случи. Чудесно решение. Става въпрос за наистина масов тип имот, малък парцел до София. Парцел, да, който става за целогодишно ползване. Като аз съм си направил един сондаж, съм си направил, че примерно средната офертна цена на квадратен метър е 50 евро. Аз в това цена трябва да тръгна, за да накарам хората, които имат интерес от подобен тип имоти, така да видят мой имот, средната за района е 50 евро на квадратен метър. За подобни имоти, да, това е фасили в интернет пространството. Щом средната офертна цена е тази, може би трябва да започнете от 29 евро. Така, например, ви сте го казал. Предполагам, че може би най-ниската оферта е около 32, 3, 4, 5 евро. На какво мога да очаквам продажната цена? Началната цена или продажната цена? Добре, да започнете... Началната не уточнихме, около 30 евро. И може да очаквате 60. Това е добрия случай. Евро на квадрат. Това би било чудесно. Това е добрия случай. Ще ви прекъсвам по началната цена. Вие ли определяте или се допитате до някаква специализирана агенция с доста голям опит, така да кажем? Ние сме специализирана агенция с голям опит. Имате доста голям обем от данни, които може да дадете оценка на пазара. Всъщност се консултираме с наши колеги, ако компетенцията ни не може да покрие конкретни. Когато има разминаване между вашето виждане за цена и собственик, който иска да продава за началната цена, какво да се... Това е хубав въпрос. Всъщност,
Заради това се прави този семинар, за да се популяризира частния търг като интересна форма за продажба. Всъщност тук са най-големите проблеми. Много хубав въпрос. Това е нещо, което определя колко бързо може да се продаде имота. Тоест има много запитвания от хора, които искат да се продадат имота на частен търг и тук стигаме до момента, в който се стига до това на каква цена може да се продаде. И започват големите разминавания, защото хората получават информация за това каква може да бъде цената, обикновено от интернет, от познати, от приятели, гледат офертните цени и ми задават въпроса на каква цена може да се продаде. И аз им казвам нещо съвсем различно от това, което обикновено виждам в публичното пространство. И тогава започват едни спорове, които продължават около седмица. Почват да спорят с мен, но защо аз не ги виждам как вървят. Това е изключително сериозен проблем. Тоест, какво значи как вървят? Всъщност, хората виждат имотите, които се оферират. Между оферират и как вървят, това са доста различни неща. Обаче, това нещо не се обяснява много лесно. Тоест, те казват, ти си търговец, на тебе така ти е удобно да кажеш, но всъщност аз ако мога да го продам на по-висока цена, мен ще ми е още по-удобно да го продам на както върват, но не се получава точно така. И е добре цената да е по-ниска. В противен случай стигаме до момента, в който продаваме имота по класическия начин, който отнема примерно 2 години. При частния търг това нещо може да се избегне, когато цената се определи пазарно, т.е. не по разкази на очевидци, слушатели и как вървят. Защото как вървят Ако цената не се отдели пазарно, вие ще организирате ли частен търг? Не. А не мислите ли, че една по-малка стъпка на наддаване може да предизвика по-голямо наддаване? Ами зависи колко е малко. Примерно при един имот, който струва 24 000 евро начална цена. Момент да се върнем на този слайд. Примерно една стъпка на наддаване от 500 евро не би ли било по-интересно колкото 2000? Да, при всички положения 500 евро бихте свърши работа, защото 2000 евро, то зависи, разбира се, и началната цена, ако както казахте в конкретния случай. Реално това е някакво състезание, според мен. Да. Ако е много голяма стъпката, това би отказало хората, защото някой може да се притесни също от кандидат купувачите и да каже, че тук някой може да дойде да надава фалшиво и само с 2 стъпки цената да стигне много високо. Също не е добре да е много ниска, но примерно за такъв имот с такава цена 500 евро е окей като стъпка за надаване. А защо не е добре да е ниска стъпката? Защото ще се увлекат повече хора в играта, ако е по-ниска стъпката. Колко по-ниска да бъде? Примерно, ако е 100 евро или 50 евро, ще стане голямо наддаване. Интерес на всички. Не съм сигурен. То наддаването е в голяма степен емоция. Така е, но пък не трябва да е много ниска, поне аз така мисля, защото ще стане... Цената, ставката цена е много ниска, много ниска от пазарната, или от 75% от пазарната, но съдебното изпитване завиши още повече цел да привлече повече наддавачи. Това със сигурност ще стане. Но веднага на явния търг, след като се отворят писмените наддавателни предложения, ще се види, че в самите писмени предложения цената, която е предложена, вече отива много по-висока. И ще имаме много по-малко наддаване и много по-малко търг. Тоест, такива ниската цена... Мислите, че не е... Ама не, тук може би объркате нещата. Господин Шулев, той води частните търгове, а там правилата всеки, доколкото знам, си ги прави както намери за добре. Частният търг всъщност Принципът е същия. Веднага ще се качи, освен ако нямате лимитирана задължително една стъпка, не повече надаване. Не ви разбрах за едната стъпка. Тоест, ако имате лимитирано правило да се надава винаги само с една стъпка, тогава ще чакаме надаване с тази малка стъпка, първи, втори, трети, четвърти, но можем и да даваме по-голяма. Свободно избрана. По-голяма от одобрената стъпка. Свободно избиране на стъпката. Може 2 стъпки са дадат, примерно, ако искам да участвам в част. Или казвам, предлагам задатък 10 стъпки. Това е интересно. Автоматически дигам бариерата. Трябва да се пробва. Интересно, Но тази взаимовръзка според мен е, нали, ако се приеме тази хипотеза, идва и казва, първоначалната цена е да каже 10 000 евро, той казва да дам 20 000 евро, ако тази сума от 20 000 евро го устройва, да речем, но
според мен, нали, все пак това трябва да се погледнат цялостните правила на самия търг. Нали, сега, примерно, какво се случва, ако има 200 надавачи, първия, окей, каже, че по имота, но в последствие, примерно, се откаже по една или друга причина. И ако направя тази стъпка от 10, а на практика, нали разбирате, смисъл, Имаше го този проблем и преди други хора ще говорят. Стигнахме до опцията Купи сега. Предполагам сте виждали по онлайн търговете. Една чудесна опция. Ако някой е много нетърпелив и не му се чака да дойде момента с наддаването, ако се притеснява, че много харесва имота, всъщност не е сигурен дали бюджета ще му стигне до там, докъдето стигне наддаването, може да се възползва от нея, като купи имота и приключи, нали, елиминира възможността на другите участници изобщо да наддават, като при този вариант търга се отменя. Обикновено опцията Купи сега. Какво хваща продавача, ако използва опцията Купи сега и някой му дава, той го отдава за 20, някой му дава 40, обаче се очаква, защо да го продава на Купи сега, като може на надаването, да кажем, да получи по-висока цена. Ами това е предимство на частните търгове, че всъщност правилата се определят както от консултанта, който организира търга, така и от собственика на имота. Тоест, ако продавача не е съгласен на цената Купи сега и тя за него не е добра, съответно няма да бъде тази цена. Тоест, първоначалната цена може да бъде 30 000 и при опция Купи сега имота да се купи на 50 000. Ако него не го устроя този вариант с 50 000, просто тази опция може да не съществува. Това е въпрос на избор. Да, това ми беше въпрос, защото нали, този вид търгове са доброволни, пък на практика Купи сега... И сега при определена цена по-висока от първоначално обявена. Сега пак е доброволно. И е много хубава опция, защото реално самото и съществуване в правилата на търга дава знак на кандидат-купувачите, че в този търг няма нищо скрито покрито, все пак сме в България и хората винаги имат едно на ум. Дали няма някой изкуствено да надуе цената при надаването и така. Затова смятам, че тази опция е добра. В този ред на мисли, какво обвързва продавач, да продаде имота на каквато и да било цена? Стига се цена 40 или 50 хиляди и продавач изведнъж казва, какъв хубав и скъп имот имам, аз няма да го продавам. Какви санкции ще има за продавача? Това се уточнява преди търга. В този случай, ако той пък се отметне от всички договорки, които има преди търга и примерно в деня на търга, като види, че цената не го устроява и си вземе шапката и си тръгне, в този вариант всички губят, разбира се. Санкцията може да бъде... Знам ли аз какво може да бъде? може да се приема хипотезата, че участвайки в търга, все пак Той се е съгласил. той се е съгласил, в смисъл най-вероятно, вие ако му организирате търга, имате някакви писмени споразумения, в които тези теми са засегнати. Всичко е въпрос на договор. Защото на практика това се получава, в смисъл ако го приемем, излизаме от рамката на търга, какво се получава, ние имаме едно споразумение, че аз ако спечела това състезание, нали, ти трябва да ми продадеш имота. В смисъл може да се стъпи на базата на типа на предварителен договор, защото най-малкото има свидетели, предполагам се подписват някакви документи. Това Купи сега, какъв срок преди надаване? Ами, може да веднага не, изобщо може да не се стигне до надаване. Купи сега опция, която съществува в правилата на частния търг и още от първия оглед. Въпрос, може ли когато е в надаване? Не. Някой да излезе? Точно това е идеята, че някой има ли въпроси? Само, да, ще помоля